Представи си световният ти рекорд да бъде подобрен с по-малко от секунда, а когато си го върнеш с почти цяла минута разлика, да не бъде признат. Точно това се случи с Джейкъб Киплимо. Но виж какво направи той. През 2021 година Киплимо поставя световен рекорд в полумаратон. Времето му е 57 минути и 31 секунди. 3 години по-късно на състезанието в Валенсия етиопецът Йомив Кеджелча подобрява рекорда. Само с под секунда. Новото време е 57 минути и 30 секунди. Повечето шампиони биха оспорвали това. Киплимо направи нещо друго. През 2025 година на полумаратона в Барселона той си връща рекорда и не просто го подобрява, той го унищожава. Новото време е 56 минути и 42 секунди. Почти цяла минута по-бързо от предишния световен рекорд. Темпо, което изглежда почти нечовешко, но малко след състезанието идва проблема. Световната федерация отказва да признае резултата. Причината: Киплимо е бягал твърде близо зад водещата кола и тя може да е намалила въздушното съпротивление. Затова резултатът не е зачетен. И тук идва най-абсурдната част. Няма ясно правило, което да забранява точно това. Така че най-бързото време в историята на полумаратона официално не е световен рекорд. Когато настоящият носител на рекорда е попитан какво мисли за случилото се, той казва: ако и аз бягам зад кола, ще го направя за под 56 минути. Но най-силното в тази история е това, което Киплимо направи след това. Виж втора част.